Ще успее ли Георги Русев да отправи точен удар? Не, напротив, изключително неточен изстрел от Русев. Има на домакините. Витанов. Извеждащо подаване точно за Бирсен Карагарен. Може ли той да изпревари Иван Караджов? Не, прекрасна реакция от бившия страшна Арда Берое и още много други отбори, разбира се. Ново центриране, отново той е качествено. Още едно спасяване. ЦСКА 1948 повежда. А играча на месец март в отбора Александър Колев започва и април с голове. Елементарно попадение. Много интересно подаване за Мартин Тошев, който вкарва страхотен гол. Асистенцията или удара на Мартин Тошев впечатли повече. Всеки от вас може да прецени сам. Най-важното е, че състава на домакините вече има аванс от 2 на 0. Два гола за 10 минути. Брилянтен пас от Ивайло Чочев. Един от най-добрите, ако не и най-добрият полузащитник в FBET Лига Ивайло Чочев. А когато пейнтбол армията на съперника разполага с Ивайло Чочев и с Галин Иванов, който бележи, става изключително трудно за Локомотив Пловдив да опазва своята защита. Трети гол на отнимателя, без значение червения картон или нещо друго е било фактора за това. Чудесен удар на Галин Иванов. Кристиан Гомис тръгва на един сравнително традиционен за себе си пролив, който е спрян. Галин Иванов! Още един гол на Галин Иванов. Може би по-красив от предишния. Вкарва за 3 и за 4 на 0 Галин Иванов с 2 превъзходни удара. Вкара в 62-та, в 70-та го прави отново. И пак това е гол извън наказателното поле. Кристиан Гомис, меко казано, се изхвърли с пробива.